Здравейте, казвам се Антонела. Аз съм Адриано. Ние сме аржентинска двойка, която се лекуваше в продължение на 10 години. Направихме 6 неуспешни опита в Буенос Айрес и решихме да изберем сурогатното майчинство тук, в Украйна, като последна възможност, и при нас всичко се получи много добре. Всъщност имахме пример с позната ни двойка, която премина лечение тук, и при тях всичко премина много добре. И по време на нашата програма срещнахме още няколко познати двойки тук и всичките имат много положителен опит. Да, още от самото начало този сервис ни убеди, защото това е комплексен подход. Той обхваща абсолютно всичко и всъщност за хората, които се лекуват вече много години, емоционално е много полезно, когато има клиника, която осигурява пълно съпровождане на лечението. Не се съмнявайте. Направете тази стъпка. Всъщност, тук животът протича на 85-90% в нормален режим. Честно казано, прекарахме времето си много добре тук. Чувствахме грижа и подкрепа. В клиниката има медицински сестри, на разположение 24 часа в денонощието, които помагат с абсолютно всичко, а освен това Киев е много красив град. Да, и езикът също не е проблем, защото тук има много испаноговорящ персонал, който може да помогне с решаването на различни въпроси. Като цяло един обикновен ден тук, в Киев, изглежда така. Разполагаме с много комфортни апартаменти, а на етажа над нас се намират медицинските сестри и лекарите, така че дори не е нужно да ходим никъде. Има място, където можем да закусим, да изпием по кафе, да хапнем нещо леко. След това, разбира се, понякога имаме преглед при педиатър или лекар. И без никакви проблеми можем да излизаме на разходка, да ходим по ресторанти. Въпреки че всичко ни е организирано директно в апартаментите, спокойно можем да излизаме навън или да се разхождаме с бебето без никакви затруднения. А по-късно вечерта се връщаме, къпем бебето и вечерта протича по същия начин. Храната също е организирана от клиниката, но ако желаем, можем без проблем да излезем да се храним в града. Тук в това отношение изобщо няма никакви трудности. За да дойдем тук, имахме испаноговореща представителка на клиниката, която ни помагаше във всичко, насочваше ни, даваше ни съвети. Пристигнахме през Полша, качихме се на влак и, честно казано, служителите на клиниката вече ни чакаха на гарата и ни доведоха тук, така че всичко беше много лесно. Да, и освен това, още от момента на подписване на договора се чувствахме много спокойни и уверени, защото получавахме подкрепа по всички наши въпроси и съмнения. Всичко, което възникваше, нашият мениджър Алина винаги помагаше да се реши, а когато имахме въпроси, организирахме видеосрещи, за да обсъдим всичко. Да, много ни хареса. Кухнята тук е много вкусна. Почти всеки ден ходим до центъра. Всъщност всичко е чудесно, много ни хареса. Да, това е много красив град. Киев наистина много ни хареса, той е много красив. В началото, да, но това беше, защото нямахме никаква представа какво всъщност означава да живееш по време на война. И това, което се показва по телевизията, не отговаря на реалния живот на хората тук. Тук всъщност се живее доста спокойно и добре. Разбира се, трябва да се спазват определени мерки за безопасност. Когато звучи сирена, трябва да се отиде в укритие и има вечерен час. Но не е така, че щом прозвучи сирената, всички спадат в паника. Не, хората се държат много спокойно, те разбират кога наистина е необходимо да се отиде в укритие и кога не. Има приложения, които показват къде се намира най-близкото укритие. Честно казано, в първия ден ни беше малко страх, защото не знаехме и не разбирахме нищо, но с времето осъзнаваш, че животът тук е доста нормален. Основната разлика, която видяхме между Биотекском и другите клиники, е, че тук наистина от момента на подписване на договора до момента, в който ти предадат бебето, те правят всичко. Абсолютно всичко. Всички бюрократични въпроси, документи, паспорт, медицински процедури, записвания при лекари, записвания в посолството, наистина всичко се организира от тях. И това не е нещо, което видяхме в други клиники.
И според мен, що се отнася до сурогатното майчинство, когато двойките стигнат до този етап, те вече са изтощени, вече са опитали други варианти и емоционално могат да бъдат много уязвими. Затова им е необходим точно такъв тип услуга, комплексна, която поема всичко.